Бачо, честно казано, не ти трябва никакви бани, спа, сауни. С тая кола, наистина много жега вътре. И, това беше проблем. Човече дошъл, нямаше парно. Сега има парно. Ние направиха първо какво? Първо направиха диагностика, предложиха на човек, казаха колко пари, направиха цялата диагностика, разбрали, че проблема в този перфектен, идеален клапан за парно нямаше нито грешки, нито нищо, идеално. Ние опипаха всички маркуши, разбрали как ида цяла система, разбрали, че проблема в този клапан, служили оригиналния Мерседес клапан, както трябва, да няма никакви проблеми с него и да го изкара още 5-10 години със сигурност. Служиха него, направиха също промивка на система, промили също и парно, двигател, радиатор. Защо? Защото на човече си пали червен антифриз, ние това забелязаха и сменили на син, както трябва, както пише по система за тая кола. И след това вече в процес на проверка сме. Как работи? Виждаме, че работи перфектно и както трябва. Затова, ако искате да запишете на климатик, на парно, обаждате те, харесния, слагате лайки и чао! Сега е 7 часа и нещо и ние още работим. Ние ще работим още по-късно. Да, и това е първа кола в сезона, който ние правим парно система за охлаждане, който много ми харесва. Сезона вече започна за парно, затова заповядайте.